Значи, тук използвам нещо бяло отдолу, за да може, когато лампата пада отгоре, светлината, да мога да видя къде е имало набор. Ето. Така. Не знам точно каква е логиката. Ето тук, например, има някакъв набор, който почва от тук и върви, обаче тук го няма. Тоест той почва някъде от средата. Не ми е ясно как точно стават нещата. И така, сега в момента правя този набор. Малко криви тук-там. Чуда се дали не е, защото може би заради талията или нещо заради ханша. Тук отстрани, където се пада да е баш отстрани, има някакво раздалечаване. Тук примерно е много малко и тук става по-голямо. Не знам. Сега си пускам музиката и продължавам.